Здравейте хора, сега мама и баба ще обезкостяват пието. Ето я баба. Ето я мамо. Здравейте хора! Той на видео Ела сега да покажа. Да, баба ти е шо. Ела да видите. Сега Хора, ето сега. Ето пилешкото бутче, което ще го сложим в тавата. Трябва да сме внимателни. Но трябва да поспи, за да я стине малко, защото пали в момента. Така хора, така изглежда след малко. Ще се включим. абонирайте се за канала ми. Има Лайквайте още. видеото. Нека да го покажем после безкостено. Искаш ли? Не. Ще гледат как. Добре. Ето. Ами да я стине малко, не е ли горещо? Ето сега баба го обезкостява. Обезкостява го. Но той е горещо, малко да я стине и после може би да го обезкостима. Какво ще каже, че... На мен не му показва вече. Стига сега. Защо и други баби ги показват. Сега хора, след малко ще се видим. Хора, баба обезкостява, почна да обезкостява пиетата. Ето е обезкостява пиетата. Да. Абонирайте се за канала. Мен ще ме пуснеш тук сега. Не сега толкова вече ме е срам вече. Там няма да те познае, че хора, бе, никой не те познава. Къде? Абонирайте се за канала, защото баба е много смешна, както той говори. Първото пие е обезкостено. Това беше от мен. Да се надявам, че Ще стане вкусна супа от да, че ще стане хубава вкусна супа. Да се надявам, че ще разбра и как се обезкостяват пиета. И косата ми пиеца на нищо. Хора, абонирайте се за канала, лайквайте видеото и от мен